Намираме се на един семипроизводствен участък на фирма Кронос, уважаван от нас партньор, със сорт Зетае. Сорт Зетае е отскоро в портфолиото на Кронос. Зетае е представител на един от ранните сортове твърда пшеница, един от, може би, най-ранните сортове твърда пшеница на българския пазар. Сорт, който показва добра адаптивност към по-късни сеитби, който показва добри компенсаторни възможности, ако растенията не успеят добре да братят през есента. Тази година беше много добра в тази посока да тестваме сорта, тъй като поникването и нареждането на посева де-факто се случи в началото на зимата. Въпреки това, в момента гъстотата на посева е много близка до оптималната, т.е. развитите по-късно през зимата и през пролетта братя позволиха да се гарнира нормално посева, така че да се извлече немалка част от потенциала на растение. През пролетта растенията бяха подложени на много сериозна преса от болести. Твърдата пшеница, за разлика от меката пшеница, принципно е по-податлива на определени заболявания, особено септориоза и фузариоза. Това, което в момента виждаме на полето, показва една добра генетична поносимост към тези две много опасни за твърдата пшеница болести, разбира се, и с грамотната помощ на колегите от Кронос. Вървим към реализация на много сериозен потенциал. Зад мен е посев със сорт Зетае, 676 декара. Сорт, който ще бъде в годините равностоен на всички други твърди пшеници в момента на българския пазар. Сорт с потенциал. Сорт, който очаквам дори и да надмине резултатите на известните вече твърди пшеници на пазара. Както виждате, гъстотата е много добра. Братенето е 3-4 братя. Добре изхранени. Типичният оттенък за сорта. Почерняване на усилите по 3 и тук до 4 зърна на етаж. Липсват болести в момента и сортът е с пълен потенциал да изхрани зърното, което се е формирало в момента. Този сорт е предпочитан от италианския пазар поради своите качества.